Здравейте, уважаеми зрители! Днес е последния ден за регистрация на политическите партии за предстоящите предсрочни парламентарни избори. За тях три политически формации, НФСБ, ВМРО и Атака, ще се явят отново заедно като Обединени патриоти. Какво ще предложат те на своите избиратели? Това ще попитам днес в студиото. Моят гост, председателят на НФСБ, господин Валери Симеонов. Здравейте! Здравейте! Господин Симеонов, да започна обаче с това, което казахте преди няколко дни, че големите партии, ГЕРБ и БСП, са ви украли идеите. Кои точно са ви украли? Не точно украли, аз даже се пошегувах, така че се радвам, че нашите идеи намират все по-широко разпространение и след като двете така наречени най-големи партии, защото не се знае дали ще бъдат най-големи партии, но за сега се определят като такива, ако те вземат на въоръжение приоритетите в програмата на НФСБ, на ВМРО и на Атака, това означава, че има шанс тези цели да бъдат реализирани. Имат по-голям шанс просто. Така че поздравления за сближаването на позициите. Политиката по доходите явно се очертава да е водеща тема на тази кампания и предполагам, че няма български политик, който да не казва, че трябва да се дигнат пенсии и заплати и възнаграждения. Въпросът обаче, както всеки един от нас си го задава, е откъде ще дойдат тези средства? В нашето предложение, значи искам да припомня на вашите зрители, че буквално преди месец и нещо, ние внесахме законопроект за повишаването на минималната пенсия, както и пропорционално нарастване на останалите пенсии, като дадахме много ясни източници, от които може да се формират средствата, които бяха, даже не бяха толкова големи. Те бяха в размер на около 800 милиона лева. Това е в по-тежкия вариант, когато пропорционално повишаваме не само минималната, но и останалите пенсии. Тези пари, оказа се, че ГЕРБ ги няма и ГЕРБ, както и БСП, подчертавам дебело, тогава гласуваха против нашето предложение. Те гласуваха против това. Интересно, сега изведнъж и едните и другите говорят за повишаване на пенсиите. Даже се спряга изказване от форума на ГЕРБ за 300 лева. След това се опровергава, да не влизаме в детайли, но и едните и другите казват, че трябва да се повишават пенсиите. И аз питам, защо тогава, като гласувахме бюджета, те не ни подкрепиха, защото ние внесахме в бюджета, при гласуването на бюджета за 2017 година, предложение пенсиите да бъдат повишени и пропорционално да нарастат спрямо досегашните, като даже приложихме един механизъм. Откъде точно трябваше да се вземат тези пари? Подробно беше обяснено и от трибуната, и в нашето предложение. На първо място. Има някъде към 1 600 000 лева, които отиват всяка година за едни инвалидни пенсии, които в по-голямата си част са фалшиви. Цитирам министър на здравеопазването, цитирам министър на финансите. И действително е така. Голяма част от така наречените инвалидни пенсии всъщност са взети с подкупи, рушвети от телковете и реално за тях не се крият никакви такива сериозни заболявания. Да не говоря, че имаше случаи, когато открихме, установихме хора с инвалидни пенсии, които са здрави, ходят на работа не на постоянен трудов договор, а да поработват някъде за някой лев. И освен всичко друго, те имаха права и пари за придружител. Можете ли да си представите до какви нива се е разширила корупцията в тази област? Така че първият източник е от тези 1 600 000 лева, които взимат от нашия, от моя, от вашия джоб, нали, всяка година, а тези пари не отиват по предназначение. По общите преценки, някъде около между 900 000 и 1 милиард от тях са фалшиви. Абсолютно фалшиви. С други думи, ако се направи едно прецизиране на това, кой заслужава да получава инвалидна пенсия и кой не, ето ви ги тези 800 милиона, за които говорихме. Нещо повече. Искам да припомня, че това не е хрумване от сега. Патриотичният фронт издигна въпроса за 300 лева пенсия още през декември месец 2015 година, когато се приемаше бюджета за 2016. Сега пак го повдигаме. Това е наше старо искане, защото ни упрекваха, че едва ли не идеята за 300 лева се е родила сега по време на предизборната кампания за президент, с която ние сме успели да постигнем такъв резултат. Не е така. Това е наша стара идея, заложена в програмата. 16-та година в Народно събрание сме поискали да бюджета да бъде с увеличаване на пенсиите на 300 лева минимална. 17-та сме го поискали, не сме получили подкрепа. Освен това, през 16-та година, средата на 16-та година, ние приехме промяна в закона за държавното обществено осигуряване, в която искахме да се направи ревизия точно на тези инвалидни пенсии. В продължение на повече от половин година, до края на Народното събрание, до 26 януари, такава ревизия не беше предприета.
А ако беше предприета, щяха да лъснат няколко стотин милиона грешни пари, които даваме основно на, да кажем истината каквато е, основно на цели цигански кланове. Защото парадоксалното в този случай оказва се, че цели гета боледуват от една и съща болест. Примерно всички живеещи примерно в Столипиново са болни от шизофрения, всички инвалиди. Значи, даже телковите не си правят труда да измислят някаква различна диагноза. На други места установяваме хепатит С или някоя друга болест, която е, представете си, 90% от инвалидните пенсии там са само такива. Значи, това е така, крещящ случай на корупция. Вторият голям източник, за който ние пледирахме да бъде използван, това са средствата от държавния бюджет. По-конкретно излишъците. Вероятно, даже и най-късопаметните ви зрители не са забравили, че буквално в последните дни на своето управление коалицията от ГЕРБ и Реформаторски блок прокара през Народното събрание едно решение за още 1 милиард за саниране точно от излишъците в бюджета. Точно за тези излишъци говорим, за които ние имаме мнение, че те трябва да бъдат насочени като облегчаване на живота на последните години на всички тези възрастни хора, на които дължим това, което имаме, на които всички сме в дълг, за да им осигурим по-достойни старини. Само че, странно, защо тогава ГЕРБ ни подкрепиха, настояваха да се санират жилищата срещу нулево участие на гражданите, на които чието апартаменти се санират. Това е така, за да няма контрол. Съжалявам, обаче, никъде го няма това нещо. Добре, за другите приоритети... Значи, ето ви двата основни източника. Разбрах. Един източник е в размер на 1,6 млрд. Инвалидни пенсии, от които около милиард установено, 900 милиона милиард са фалшиви. И вторият е, след като отделиха 2 милиарда за саниране, можеше 1 милиард да почака, той можеше да бъде насочен към пенсиите. Другите приоритети... С други думи, ние не сме сила, не сме лява сила, която само лъже хората с... такива приятни оптимистични обещания. Ние сме все пак представители и на една... Аз специално съм представител на една средна класа, бизнесмени, които винаги се поставяме първо въпроса, като харчим, откъде ще ги вземем. Ето, това е нашата основна разлика с БСП. Те не питат откъде ще дойдат парите. Те умеят да харчат готови пари. Точно това иска да ви попитам. Вие казахте сега ГЕРБ, от друга страна БСП пък предлага абсолютно безплатно здравеопазване и майчински и така нататък. За БСП. За БСП, да. Да, така е, да. Там също, като се направи равносметка, трябва да се докарат още няколко милиарда, защото... Както няколко се... десетки милиарда. Да не забравяме, че те предвиждат освобождаване от данъци, също на част от бизнеса, освобождаване от данък печалба, повишаване на стимулите за раждаемост. Все хубави неща, все хубави идеи, но първият въпрос е откъде ще вземат парите. И не става просто за няколко милиарда, става просто за няколко десетки милиарда. И вторият, много сериозен, огромен въпрос е: скъпи привърженици на левите идеи, защо не го направихте като управлявахте? Защо не го направи Станишев? Защо не го направи Орешарски? Същия въпрос може да се даде и за управляващи от ГЕРБ. Сега като искате да въведете мълчаливото съгласие, което е директно копнато взето от нашата програма, защо тогава отхвърлихте нашия законопроект през 2016 година, когато ние внесахме законопроект за мълчаливо съгласие и беше отхвърлен от ГЕРБ? Сега изведнъж го приемат. Защо допреди 2 месеца бяха против минималните пенсии, сега също говорят за повишаване на пенсиите? Защо бяха против Закона за отбраната и въоръжените сили, с който ние бяхме внесли предложение да се разширят правомощията на военните, които са на границата, да могат да хващат, да продължат малко сила така, да поотупат, да изхвърлят. Всички тези предложения бяха извадени от закона, а сега изведнъж ги предлагат. Въобще, виждам една такава мимикра, едно нагаждане, което е характерно по-скоро за представителите на животинския свят от семейство хамелеони, отколкото на би трябвало да е характерно за политиците. Да поговорим и за това какво се случва с подготовката на изборите. Днес служебното правителство смени 13 областни управители и почти всички са бивши кадри на БСП или на НДСВ. Това ще повлияе ли по някакъв начин на организацията на изборите? Значи, моето становище и смея да изразя и становището на колегите си от Обединени патриоти е, че трябва да се внимава с кадровите промени. В края на краищата не виждам и ние смисъл, защо трябва областните управители да бъдат сменени за 2 месеца.
Какъв е смисъл на всичко това? Това е сътресение в самите областни администрации. Това означава парализа. Това означава период на опознаване, чисто човешко, в личностен план, между областния управител, началниците на отдели, заместник областните, ако останат същите, нали? Какво става с задачите, с изпълнението на техните, примерно, стратегии по области? Всичко това спира да работи, разбирате ли? Да не говоря, че характерното състояние на чиновника е бездействието. Чиновник, ако не бъде притискан да работи, той изпада в летаргия, той изпада в парализа. И когато имате смяна на управленските кадри, тази парализа е най-първата реакция, най-първото естествено поведение на подчинените. Какво печели България от това, всички тези области, да изпаднат в временно бездействие? Да не говорим, че хората, които бъдат назначени, съм сигурен, че на тях ще им трябва поне няколко седмици, за да разучат географията на сградите на областните управи. Нали така? Предполагам, че следващото правителство пък ще измени пак, защото те могат да назначат вече постоянни областни управители. За съжаление, това е, може би, грозната, така пагубна поличба на българските политици, че всеки от тях смята, че с него започва някакъв нов етап от живота на България или нов живот направо. Аз набързо прегледах, благодаря ви, защото бяхме цял ден на съвещание, прегледах и ми направи впечатление, че са сменени всички областни управители на ГЕРБ. Само на ГЕРБ са сменили. За сега няма смяна на областните управители на Реформаторския блок. И аз искам от вашето студио много сериозно да предупредя служебния кабинет, господин Герджиков, много да внимават с областния управител на Бургас, който независимо, че от Реформаторския блок е човек в голяма степен прагматичен, до голяма степен е аполитичен, бих казал. Това е човек ден, който благодарение на когото ние вече приключваме изцяло оградата по границата с Турция. Най-тежкият участък, бремето да построи този най-труден, с най-насечена местност участък, с най-огромно напрежение, то в зимния период, се падна точно на Вълчо Чолаков. И ако трябва да бъдем обективни, и ако трябва да оценим, а ние трябва да бъдем честни, да оценим приноса на всеки човек, независимо от това, от коя политическа сила е сложен, аз смятам, че ако трябва да бъдем обективни, КПП Малко Търново трябва да бъде кръстено на КПП Вълчо Чолаков. Според социолозите, нито една политическа сила в следващия парламент няма да има мнозинство, така че да състави самостоятелно правителство, т.е. ще има пак коалиция. Много от наблюдателите, политолозите, социолозите предричат, че най-вероятната управленска конфигурация ще е ГЕРБ, Обединените патриоти и Воля на Марешки. Вие как гледате на такава прогноза? Не мога да гледам в бъдещето, нито пък имам някакви предварителни договорки, искам да е ясно. Ние сме хора едноизмерни, не сме двупластови, трипластови. Аз съм човек, който винаги казва истината, идвам от такъв свят, в който истината е издигната в култ. И ще продължавам да живея в този свят, независимо от другите хора, около и така и като цяло политическата поквара, която всички познаваме според мен добре. Аз смятам, че рано още да се говори за каквото и да било обединение, единение и така нататък. Да не говоря, че специално към партията на Ковач, то не че е голяма разлика на Марешки, Ковачки, но долу горе каквото ми е отношението към Ковачки, такова ми е и към Марешки. И всички тези политолози, които правят прогнози, за да се харесат или да предизвикат интерес към техните съждения, статии и прочее, просто могат да си изидат дипломите, защото никой не може да предвиди какво ще стане в живота. Аз мисля, че точно тук с вас бяхме преди доста месеци, когато коментирахме евентуалното развитие на политическата обстановка и ние тук също прогнозирахме, че следващия парламент няма да има мнозинства. Нито пък ще има някой, който да узурпира мнозинство самостоятелно или пък даже с две партии. Тук истината е, че най-вероятно две партии няма да стигнат за управление, освен ако те не са ГЕРБ и БСП, което ние очакваме с огромен интерес и така нетърпение. Защото това ще бъде последното управление и на ГЕРБ и на БСП. Добре, ако бихте ли приели да кажем да се водят разговори, това говорим естествено хипотетично, ако примерно БСП спечелят изборите и да ви поканят на разговори, какво би се случило тогава? Ще разговаряме с всички партии, ние сме го казвали много пъти, още от 13-та година преди изборите, 14-та, че ние ще разговаряме с всички български партии. Ние сме за единението на българските партии и няма да преговаряме, нито пък да имаме нищо общо с ДПС, ДОСТ и останалите продажни протурски партии. Смятаме, че
българските партии трябва да направят всичко, което е по силите им, за да постигнат консенсус по основните приоритети на решаването на проблемите на България. На първо място това са икономическите приоритети. Това е създаването на работеща икономика, което е основа и първопричина за повишаването на благосъстоянието. Икономиката някак винаги остава на заден план. Някак прекалено мащабно е присъствието на политиката, на политиците в Народното събрание. Много е обезкуражаващо това, че аз като се поогледах, като се поопознахме в Народното събрание, се оказа, че 3-4 сме хората, които сме почнали от нулата, имаме успешен бизнес, който не зависи от държава, от община, нито зависи от мутри, нито от банки. Колко са такива? И с тези хора ли ще променим реалността в България? Икономиката как ще я възродим, когато от 240-230 са чисти политици? Те не могат да разберат, нали, кое е необходимо, по какъв начин трябва да се разтоварят тежестите административни, чисто нормативни, които затягат инициативността на българина. Те не могат да разберат, че ако не се даде възможност на инициативния българин да работи, да създава работни места, да печели повече, лошо няма. Но ако това не се случи, в България няма бъдеще. България не може да виси само на едни приходи от Европейския съюз, на едни данъци. Защото хората, които плащат данъци, в един момент няма да могат да плащат данъци. Ако постигнат... Основата е икономиката. Точно така, това иска да ви попитам. Да. Ако постигнете съгласие по тези икономически приоритети, за които говорим с вас... Но не само, ние имаме също и изискване по отношение на недопускане на бежанска криза. Да, това са вашите... продължителна борба, която водим. Това са приоритети от предишното. Циганската престъпност. Да. Всичко това ще го искаме. Ние нямаме нови... Забележете, всички се праскат с нови програми, с нови идеи. Ние не казваме нищо ново. Всичко сме го казали в програмата на НФСБ от 13-та година и в програмата на Патриотичния фронт от 14-та. Нищо ново. Ние имаме една собствена доктрина и се стремим да я наложим. Другото, което искат да разберат, може би, вашите поддръжници и по-широката общност от гражданите в България, е ако се постигне съгласие по тези приоритети, за които казвате вие, този път ще поемате ли политическата отговорност, така че да имате министри в управлението? Всичко зависи от конкретната договореност. Значи, ако се спомняте 14-та година, когато преди да съставим правителство, ние влязахме в тежки преговори с ГЕРБ и подписахме една програма. Аз съм се подписал под една програма, а не по това, че ще управлява Борисов, Цветанов или който да е било друг. Ако съставим една програма, която те подпишат и поемат ангажимент да изпълняват, програма полезна, програма перспективна за България, тогава вече на втория етап ще говорим дали да влизаме с личности, с кадри или не. Защото и това е въпрос, който зависи от това кой ще управлява, кой ще бъде министър-председателя. Искрено казано, не участвахме в правителството на ГЕРБ, просто защото имахме известни съмнения, недоверие към министър-председателя. А не към останалите министри, които в по-голямата си част, чиято дейност одобряваме. Те бяха по-голямата си част професионалисти, добре се справяха. Така че на този въпрос не мога категорично да ви кажа, ще участваме, няма да участваме. Пак зависи от конфигурацията. Не е задължително да участваме. Хората не са ни пратили да участваме във властта, а да свършим някаква работа. Добре, аз ви благодаря за този разговор. Желая ви успех в предстоящата кампания. След нея отново ще ви поканя тук. Вече тогава ще имаме и по-голяма конкретика, защото вече ще са ясни и резултатите. А също заплащане няма ли да ми поканете по-ясно? Нали? Влизаме в предизборна кампания. Не, ще имаме нужда от вашата широка аудитория. Не дайте така, ще излезе име, че ви подкупваме, за да идвате тук да говорите. Не, не. Това в рамките на шегата. Разбира се, всичко това беше днешното издание на темите. Сега останете с програмата на Телевизия Европа.